Я да видим сега. Благодаря, благодаря. Я да видим сега какво ще стане. Пикади за хората, бе, уж неделя е мало много. Какво става? Айде се цъкаме тогава по екранчето. Даже почти ги направихме 20 000 цъкания. От Пловдив съм. Да, не си налага да го спрам. И да го пускам наново, защото лошо, лошо хора. Но сега ще видим, сега ще видим. В принцип добре беше тръгнало, ама... Ама... За какво съм Миланов? За какво ти е целувка? Айде да се цъкаме бързичко всички. Благодаря, Мустафа. Да се съберем пак. Галин, здравей, здравей, Галин. Цветан, здравей на тип. Айде да цъкаме бързо по екранчето да се оправи лайфа. Благодаря, Галин, благодаря. Бързичко, бързичко да цъкаме. Бързо. Сямахата. Така ли стана? Благодаря, Мартин, благодаря. Браво, направихме и 20 000, браво. Айде сега да цъкаме до 25. Всички отборно цъкаме, може да стане. Ще едно така... Е, чаквах да се оплаша, мене не ме е страх от тъмното. По принцип. От Пловдив съм. Айде пак повтарям бързо да цъкаме да се съберем пак, че... Захария, вижте как не обижда. Угасняри сме били. Здравей, императора. Еми да, мотор. Нали за мотор говориш? Еми бива, Мартин, бива, да. Еми да, ето виж. Знам, знам. Ами в другият профил... Вече мисля, че от близо седмица го имам и няма много развитие. Аз не бързам по принцип да го... Здравей, здравей. Не бързам да го... развивам, защото да са, нали, няма проблема, но... Да. Гоня 1000 последователи там. Ще видим какво ще стане. Диан, благодаря ти. Драга Диан, трябва да го спре пак да го пусна. Благодаря, Мартин. Ама аз го пинвам, ама то... Файда. Ами да. Не, че ще го спро и сега пак го пускам. 2 минути и го пускам.